знам дали си говорим от спечелената точка, защото все пак мисля, че друго сте казали, че на Белена си играе трудно и с оглед на целите, които сте си поставили в шампионата и класирането, но вашето не е. Ето вече днес беше такъв мач, който не показахме нашите възможности от към игра. Не държахме топката, но пък обратното, което правихме, беше така, да се вкарахме битка, себе раздаване, тези неща, които са важни. И спечелихме точка, която със сигурност сме дошли да играем за точката, и който играе за точка, както се каза, губи в края. Имахме няколко възможности, които да отбележим, но като цяло, аз го повтарям и след предния матч, нашия Левски съотбор, който държи добре топката, и ако не си близо до хората и те се раздават, могат да се създадат проблеми, смисъл от това, че държат, бягаш и когато я вземеш, вече нямаш сили да я задържиш. Получи се нещо такова, но пак поздравявам футболистите за цялото първенство и ги поздравявам за минимум, нали, че успяхме си толкова години да най-малкото да сме трети. Първо беше много неприятно, което се случи, но аз мисля, че на нас точно това на нас не ни повлия. Със сигурност може би на домакините ме повлияло. Но при нас може би повлия тези две седмици почивка голямо. След последния матч отворихме една разлика от четвъртия 10 точки, от петия 11. Със сигурност, като познаваме долу горе и менталитета на... Нали, не само на българските, на футболистите. Така мисля, че всичко вече е завършило, което не е така. И се надявам, нали, този матч да не е така като обица от към игра, обица на ухото, че трябва да играем с топката. Някои матчове не стига само да бягаш, да се бориш, както може да се случи следващите, трябва да играем с топката, което го можем, но недес не го показахме го на моменти. Крайна матча, че бяха доволни от резултата, в момента споделихте щаба, стратегическа ли е тази точка за целите и най-малко бараше на това? Ами вижте, като гледаме, нали, казваме, имаме тези точки, които ви казах разлика и си казваш, че трябва ни една точка. Обаче, ако загубим, не е си идвало догорец, после отиваме на ЦСКА и последния матч, примерно с Крумоград, че е война. Ако и завида са и другите отбори, трябва да побеждават. Така че за нас край на краища една точка ни осигурява минимум трето место, което след толкова години е много важно за самочувствието и награда за работа на всички в клуба. Много години сте в Черноморие, някакъв ли посетам какво се случва след края на сезона, има ли някаква яснота, може би е досаден, но просто има колега Варна, често ви питат това, че е обичен. Не, това е нормално да зададете такъв въпрос. След края на сезона има разговори, със сигурност има разговори с футболна съюз. Като цяло мнението е, че е добре, като сме в национална отбор, да сме много близко и до футбола, ако сме в клубен, както е в случая. Запознати сме с почти всичко, така че ако има нещо официално, ще бъде обявено от двете страни. Говоря за футболна съюз и от най-главно от Черноморе. Но нещата са така, че има голяма възможност да продължим на двете места, но още, нали, трябва да официално да се потвърди. И друг въпрос, предстои ключов мач в сряда, финал за купата на България. Евентуален договор на Лудогорец, това е трудно място, изключително предпочитано Лига Европа, да, още една опция, девет по дълго. Ами естествено, че винаги по принцип второто място е по-добре от трето. Не открих топлата вода с тази изказване. Но принципно, както виждате, доста отбори са заинтересовани Лудогорец да спечели, а други пък Ботев. Така че ще гледаме матча със сигурност, което е писано, това ще се случи. Ние със сигурност няма, което и да стане, няма да останем да не се борим за следващия матч, да победим и другия и така.